Здравейте! Здравейте! И децата са тук. Спят, не сме ги оставили, винаги пътуваме с тях. Използваме момента, че се заспали, за да можем да запишем това, тъй като иначе е малко шумно. Предвид снежната обстановка, днес решихме да направим по-кратка разходка, малко по-близо до дома ни. Да, на час път сме, но сме в много дива част на Родопите. Не знам, наистина тук е, тук е изкачало ни диво през една пътя, камъни ни бяха паднали пред колата, една крава беше в една кал забатачила. Това беше интересна случка, всъщност една баба се опитваше да изкара кравата си от кал на локва и искаше да я завържем с колата, ние категорично отказахме, успяхме да извадим, просто като я подтикнахме да излезе оттам. Да, там сме на интересно място. И ще отидем до едни много малки селца. Ще се пробваме да отидем, защото снега наистина е доста. Дори на пътя има още нестопен. Все пък сме с децата и се съобразяваме. И ще видим какво ще стане. И ние всеки път искаме да снимаме хора, да срещаме бабички, да си говорим за миналото, да ни споделят рецептите и да научаваме уроците на живота, но не знаем какво ще срещнем, не знаем какво ще се случи. Хубавото е, че при нас винаги е импровизация, няма сценарий. Точно така. Каква хубава че... крава има на пътя и аз я вижте. Биче. Да. Тук винаги има много крави. Да. Не знаем какво ще станем, силно ще е приключение, правим го, защото ни доставя удоволствие и до скоро! If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the... Първа спирка е една много малка махаличка, ако не се лъжа, е на село Женда, която имаше спирка на пътя и от спирката видях едно обявление на община Кърджали, че пътя, през който трябваше да минем, е затворен. И сега, само да не се хвостим, ще импровизираме. Ей, тук има едно куче, което отначало даже помислих за вълк. И добре, че им маха супашка, защото мен много ме е страх от кучета. Петър е с децата в колата, иначе той говори на общ език с тях. Като ми каже, Битко, как си? И няма проблем. Обаче аз доста се двумя дали да отида да снимам къщите и да мина пред кучето или да си ходя в колата. Чак от кучето не ме е страх. Толкова е хубаво. Ето тук на другия хребет има една, две, три, четири останки от къщи. Здрава няма. Едва ли някой живее там. Тук... Сега ще ги преодолим заедно. Духа много гаден метър. Тук са... Една къща. Втора по-здрава. Три, четири, пет, шест... Максимум седем.
освен петела и кучето, друго живо същество тук не се чува и не се вижда. Ето го моят приятел. Ето го седи и ме дебне. Здравей! Тук има доста следи от него и доста кости. Сигурно се живее тук самичък. На слънце. Много е красиво. Само да ходиш, да снимаш, да снимаш. На второ хомче с трета махаличка. Също мисля, че няма хора. Четири къщи са. Една, две, три, четири. Две здрави. Всичко друго е паднало. Но много пъти се удивявам, като дойдем на такова място. Къщата и гледате каменна, съборена, почти безглежда се, но няма никой. Изведнъж от някъде изкача някой човек, който живее в тези места тук. Уникални хора са. Време да се качвам към колата и да продължаваме. Идея са нямам къде отиваме, защото разбрахме, че пътя, който от язовир Боровица до Кърджали е в ремонт и може би ще трябва да се върнем, но е много хубаво. Сигурно го повтарям през цялото време, но за това си заслужава човек да седи, да чака, да дойде почине ден и да избяга и да дойде в едно такова място, където времето е спрял и е толкова тихо и чисто. До скоро. Запатачих яка тиня, но искам да ви покажа нещо. Един дали ще успея преди да падна. Не, тук няма да е. Риска на живото предаване. Опа! Опа! Готово! Я вижте. Сега отиваме тук. Включване след малко, за да оцеля до там. Почти стигнах, здрава, не паднала и сега ще ти покажа как изглежда отвътре един дом. Виждате ли останките от къща? Прозорецът седи, но вече през него се вижда от срещната махала, която е изоставена. Това е другата. Другата малка прозрачна махаличка. И това е. И живот някога имал. Сега има само следи от край. Гледката е невероятна. Ето и другите къщи отзади. И това е. Много е красиво и още толкова тъжно. Ами, тръгваме си от тук. Махам за снимка, хич не ми се маха. Направим бутса в гърлото.
Е, тази махала е малко по-голяма и чувам месирки, което тук месирки казваме на фитките. И традиционно се гледат в този край. Така че залагам, че тук има поне един-двама човека. Е, тази махаличка. Е, там от другата страна няма път. Може би от това цялото било се отива до нея. Залагам, че никой не живее. И тук видяхме, че никой не живее. Време е да видим следващото. Дженда е обявен за опазване на местообитание от Черенбор. Естествено находище. Естествено находище, да. Не, за разлика от другите подобни гори в източни Родопи, тези не са изкуствено залесявани. Здравейте, кравички! Това колко е хубаво бичели. Бичели, да. Здрасти! Здравейте, теленце! Да, аз шофирах и трябваше минем през язовирната стена на Боровица. Язовир Боровица. Да, да, ако кажа язовирната стена, язовир, пак почвам много се повтарям, това така съкретено. И точно преди стената се срути една скала пред нас, сини камъни, така паднаха много драматично. Но все пак успяхме да ги заобиколим. Не успяха да запушат целия път. Да, пък и сега ще разказваме за това, значи успешно сме ги заобиколили. Тук зад мен се намира язовир Боровица. Вероятно можете да чуете бушуващата вода от приливника му. Язовир Боровица е вододайна зона на град Кърджали и затова достъпът до него е силно ограничен. Там има контролно-пропускателен пункт, също така и язовирът е заграден с оградна мрежа и в него е забранен риболова, както и пускането на лодки. Интересно е също, че много често той не присъства в географските карти, особено по-старите такива. Причината за това е, че самия язовир е стратегически обект. Имаше преди години скандал с това, че наблизо до язовира са били съхранявани контейнери с опасния пестицид ДДТ. За щастие това ДДТ не е успяло да попадне във водата на град Кърджали. А това тук е едно от най-дивите, най-трудно достъпни и най-слабо населени места в тази част на Родопите. Съвсем близо над язовира се намира и село Безводно, за което някой друг път ще ви разкажем. Едно от нашите любими селца. Thank you.
И сега всички се надяваме да няма пак куче. Че както разбрахте, ме ме страх. Обаче има една уникална овца. Овен. Ама как не го е страх? Ей този красавец е така. Здравей! Може да знаят въжения мост на село Лисиците, най-дългият въжен мост, казва, че на Балканския полуостров, но май никой не ги е мерил. Та, всъщност Родопи не е само той. Сега отиваме на няколко, но ще ви покажа един много малък, много хубав. Виждате ли го? Този въжен мост свързва е тази махаличка. Три къщи. Обаче има кошери. Под този въжен мост няма да минем, защото има липсващи дъски, доста липсващи дъски и ще е доста рисковано. Обаче отиваме на друг. Долината на река Боровица е известна сред геолозите като Боровишката калдера. Тя се е образувала в резултат на грандиозно вулканично изригване преди около 32 милиона години, за което и до днес свидетелстват причудливите скални форми в района. Това е местния магазин. Днес е събота, така че очевидно в събота има магазин. Тъй като тук няма друга инфраструктура, единственият начин хората да се набавят продукти от останалия свят е чрез този микробус. Сега ще ви кажа защо селото, до което се намираме, се нарича Ненково. Запомнящо си име. Много запомнящо си име, защото на селото има два хълма, които някои хора приличават на женски гърди. Казват, че оттам идва селото, диалектната дума за гърди. Е, ако нямате карта, ще се ориентирате къде сте. Село Ненково е много живописно. Виждате, че къщите са с камени тикли по покривите си. Сега може би ще се разходим до него. С най-голямо удоволствие. Да, интересно тук е, че много от обектите в района, най-вече тракийските мегалитни паметници, са свързани по някакъв начин с човешката анатомия. Да. Наблизо се намира и голямата известната пещера отроба. Много ме интересно как ще кажеш какво друго се намира наблизо. Има също една стърчаща скала с форма подобна на фалос, която траките също са почитали, защото в нея са издялали така наречените си трапецовидни ниши. Интересно ли, Диди? Отиваме ли на моста? Хайде да отидем на въжения мост и да видим селото. Хайде! Един мечок отива на един мост. И тук има друг мечок. Здравей! Пак искаш ли да минем по него? Да. Сериозно? Този стражен мост, дето тати го е страх да мине. Аз съм минал по много важни мостове, обаче този ми е страшен. А къде сме? Намираме се в село Ненково.
близо до село Ненково. Близо, това Осенково, е моста, който тука отива до селото. Да, обаче слънцето вече е стигало, ме ще се скрие и решихме, че няма да отидем до селото, ще отидем до други места. Но пък можем да ви покажем моста. Страшния мост. Моста пружинира. Аз предлагам да тука сам. Както разбирате, аз съм бъзвата в семейството. Честно казвам, и мен ми е страшно тук. И то много пружинира. Макар че съм се занимавал с скално катерене и съм висял на много по-високи височини, тук ми е страшно. Най-вече заради децата. Кой ми гръзе връзката? Доволен от живота. Вкусна ли е тази връзка? И на мен даваш. Мечо. Ето един мечок има тук. И пак връзката. Ето за това трябва да си гледаме в краката, когато вървим по моста. Така. Смело напред. Още. Една щупена. Малко сняг. И сме ние. Аз и кучетата. Днеска ми върви на живот. Ето тук има две носагончета. Днеска е ловен ден, имаше много овджи по пътя. А тези... Не виждам много надалече, но мисля, че си имат предаватели, GPS, за да не си губят. Идват! Али сега покажи как си говориш с кучетата. Жорко, давай тук моите момче. Имат ли предаватели? Жорко, давай. Стои го, Жоро, сега. Той е на работа. Жоро.
А този как се казва? Стефчо, Стефчо. Нила си. Но той е малко на куца, колко е щастлив. Да. Ти си на работа сега. Види, харесва ли като чутите? Не, защо? Ти ми ли обичаш кучета? Отиваме ли към селото? Хайде! Някой казваше, че ние сме късметли. Наистина сме такива. Какво може да е най-доброто забавление за едно дете? Играл снега с котетата. До реката на дървения мост. Ти да си. Ходи по най-външните гради. Опасното място. Коте, хайде!
хора, когато видят крави на пътя, започват да бипкат. А всъщност кравите изобщо не се затрогват от клаксоните. Най-лесно е просто да минете към тях и в повечето случаи те сами се отместват. Също така някои си казват, ами ако изкочи върху колата, тя крава не е заек, така че няма страшно. Да, моето момче, да, моето момче. А сега искам да ви покажа един много интересен римски мост. Като казвам римски, това не означава, че са го правили римляните, а че този тип мостове, сфористи каменни мостове, се наричат римски, защото тяхната конструкция взимства на още от Римската империя. Твърде вероятно е този мост да е построен по османско време, но е показателно, че той все още е здрав и бурните води на реката не са го отнесли. Уникално красив район. Съвсем наблизо тук се намира и пещерата Отроба, най-голямата отроба, тази, която се води към село Ненково, което видяхме преди малко. Ето го и моста. За да построят такъв голям каменен мост, тук древните хора, вероятно през тази част на реката е преминавал важен транспортен коридор. Знаем, че източните родопи са доста пресечени като терен и затова транспортните пътища в миналото са минавали по възможно най-достъпните части на планината и най-вече в долините на реките, където е по-ниско. Именно на такива места са градени и такива все още здрави мостове с изключително майсторство. Този тук очевидно изгубил две части от себе си, но в по-късен период са били бетонирани. А там долу в реката се виждат няколко водонапорни кули. Те са част от инфраструктурата на язовир Кърджали. Тъй като река Боровица се влива в язовир Кърджали. Тя е приток на Арда. Петър ми каза да не слизам, защото е страхотна кал. Просто така съм запатачила, обаче съм влюбена в тази къща и не мога да не ви я покажа. Не знам колко е стара, обаче е страхотна.
Много исках да ви покажа строителството тук. Това е чит. Тук има една града. Има лески и между леските има камъни. И между тях има тор, кал, пръс. Магазина. Някои емоции не могат да се опишат с думи. Всъщност виждаш картини, които въздействат на всеки по различен начин и остават следа. Ние пътуваме от години, преживяваме това, което ви показваме. Изглежда то е нещото, което ни държи така здраво на земята. Само по този начин обаче бяхме полезни и действал на себе си. А както казва баба Фатме, можеш ли да оставиш, да дадеш, ти си длъжен да го направиш. Надяваме се, че ще бъдем добрата връзка между вас и тях, между този и онзи свят. Ще бъдем онова, което бърка някъде надълбоко и въздейства.